Здравейте, водраци! Днес най-накрая ще се наканим да заснема видеото с изхабени продукти за месец февруари и март. И без да се бавя повече, нека да започваме. Това са изхабените ми продукти за коса през тези 2 месеца. Искам да ви кажа, абстрахирайте се от ногтите ми. Просто нямам време сега да ги правя и затова искам да снема най-накрая това видео. Първо на All Nature от тази лилавата серия за коса имам балсам и шампуан. Доволна съм от тях, може би бих ги купила отново, но единствено от опаковката на балсама не съм доволна, защото пулверизаторчето не работи, както не работеха и всички пулверизаторчета на други опаковки в магазина. Така че, може би аз съм попаднала на някаква развалена партида. И да, иначе не са лоши двата продукта, бих ги купила отново. Това е месечното ми най-хубаво откритие, така да кажа. Много ми харесва този шампуан, любим ми е вече, прави косата ми мека, хубава, жизнена, гъвкава и така нататък. Този на Оверде шампуан с маслина. Много е хубав, но единственият му проблем е, че не е икономичен, иначе като цена, като действие и като горе-долу състав ми харесва. Друго, което изхабих този месец за коса е ето това, т.е. ето тези две неща. Така, това са на Балея от серията Professional, шампуанът и балсамът. Гордо ето така, толкова е голяма упаковката, само че аз ги режа, защото единственият минус на продукти на Балея е, че ето това тук, тази малка дупчица е съвсем мъничка и много трудно може да се извади целият продукт. Това е балсамът, така толкова е голям. Beautiful Long, тези два шампуана и балсам са за дълга изтощена коса без силикони, специална формула с фитокератин и масло от инка инчи обгържава дълги коси и така. Много ми харесаха, доволна съм от тях. Единственият проблем, отново казвам, е, че не са от най-икономичните продукти, но това ще го преглътна. На Le Petit Marseillais, един продукт, от който съм доста доволна. Много ми хареса този балсам. Както виждате, и него съм го срязала отгоре, защото и на неговата дупчица е много малка. В миналото такова видео ви показах шампуан на тази марка от тази серия, от който също съм много доволна и може би бих купила отново, както и балсамът. На Рефан с Wild Cherry. Добре измиваш косата, но не би го купила отново, защото мисля, че Рефан тестват върху животни, но не съм сигурна. Пишете ми долу в коментарите вашето мнение за Рефан. И на Анджелика един шампуан. Доволна съм от него, но другите шампуани на Балея и на Алверде ми харесват много повече, така че за сега няма да го купувам. На Авиас Хум един шампуан, който няма да купя отново, защото съставът му е ужасен. Буквално е ужасен. В този шампуан има една съставка, която е забранена на много места, а и консистенцията много не ми хареса, така че не би го купила отново. И на Балея, това е една маска с праскове и кокос. Много ми хареса, защото има кокос. Обожавам, буквално обожавам кокос. Влюбена съм във всичко, което има кокос, да със сигурност ще си взема отново. Така, това са продуктите, които изхабих този месец за лице. Първо това тук е на мама. Това е почистващ и хидратиращ тоник, от който тя е много доволна. Много й харесва марката Фитокод, както и на мен, така че сигурно ще си го вземем това отново, по-скоро тя. А пък ето и едно нещо, което аз ползвам на Фитокод. Това е лосьон за почистване на грим от очите. Много съм доволна от него, буквално почиствам много хубаво. Гримът не е скъп, съставът му е хубав, така че със сигурност ще го взема отново. Нещо, от което не съм доволна, пише, че ще трябва, че хидратира кожата, а пък я изсушава. Това е розова вода. Бих си я купила за пъпчици, ако ми се появят на лицето, но за хидратиране не. Любимият ми измивен гел, т.е. имам 2 опаковки от него. Това е на Хималая измивния гел с обикновена опаковка и с пулверизатор, че искам да ви кажа, че този е тройно по-икономичен от този. Този го изхабих за около 2 седмици, а този за месец и малко. Така че направете си сметка. Наистина препоръчвам ги. Двата са на еднаква цена. В смисъл 6 и нещо или 7 нещо. Не знам точно. Да, много съм доволна от тях и това ми е любимият измивен гел. Тук
Тук е едно тестърче на розова вода, от което съм доста доволна. Харесва ми и може би ще си взема тази розова вода в пълноразмерна опаковка. Тук имам две тестърчета. Едното е на Evelyn Cosmetics, някакъв крем, от който нищо не успях да видя, в смисъл никакъв ефект, нищо. И на Rose в България Day Cream Age Control, мултиактивен дневен крем беше, мисля, че от Pink's Beauty Box ми се падна. Мама го изкъпи и каза, че е средна работа и може би не би си го купила, защото има по-хубави кремове. Това е някаква розова вода на производител Гама 2000 EOOD. Да, и е така изглежда. Може би ще си я купя отново, защото ми хареса. Нежна беше. И на някаква марка, която не знам коя е, туалетно мляко с арганово масло, от което съм доста доволна. Хубаво премахва гримът, но честно казано повече ми харесва мицеларната вода на Гарниер. Това са скъбените ми продукти за тяло този месец. Първо ще започна с един продукт на тати. Видях, че е скъбен и реших да ви го покажа. Това е душ гел, от който той е доволен. Да започнем с женските. Това е на Avon. Мисля, че душ гел за тяло против пъпки с силициови киселина 2%. Не съм доволна въобще от това. Всъщност то беше на мама и тя ми го даде така толкова да го доизхъбя, защото ми се беше появила една гадна пъпка на гърба. Това е друга история. И нищо не прави, и Avon тества върху животни, така че не бихме го купили отново. Нещо, което много ми хареса, на Oriflame с мента и малина. Много ми хареса, това е ексфолиращ шауър гел, смисъл душ гел с ексфолиращи частички, от който съм много доволна, пак казвам. Обаче имам съмнение, че Oriflame тестват върху животни, така че ако знаете, пишете ми долу в коментарите. И да, ако не тестват, ще си го купя този ексфолиращ шауър гел отново. На Palmolive някакъв душ гел, от който съм доволна, но имам съмнение отново, че Palmolive тестват върху животни. Извинявам се за това, което стана преди малко, просто Рей мина и бутна телефона. Да, нека да продължим. Едно масло за тяло ми ще шуваше това. На Avon. Вътре имам маниста, защото прави бижута, не е маслото. Много съм доволна от него, но не бих го купил отново, защото Avon тества върху животни. На Le Petit Marseillais един хидратиращ душ крем, от който съм доста доволна и бих купила отново. Харесва ми. Това е на Adidas. Миналото видео ви показах дезодорант от тази серия, сега ви показвам душ гела. Доволна съм. На Adidas продукти са свежи и хубави. На All Nature, това е един шауър гел с мед и цвят от липа, от който съм доста доволна. Много икономичен продукт. Той се вижда от тапичката. Сега ще я покажа. Ето така изглежда. Тук даже има още малко от продукта. Мирише много хубаво и съм доста доволна от него. На Лото някакъв душ гел. Доволна съм от него, но не знам дали бих го купил отново, защото има други душ гели, които ми харесват повече. Тук имам едно тестърче на парфюмът на Citro Lime Magic, който в момента имам в пълноразмерна опаковка. И 3 продукта против изпотяване изхъбих този месец. На DAF единият, много съм доволна от него, много ми харесва. На Rexona е другият и от него съм доволна и той ми хареса много. И на някаква Deo марка, без никакви вредни съставки. Супер доволна съм от този продукт и ще си го купя отново със сигурност. Така реших да ви показвам и храни от Good Box и да казвам мнението си за тях. Така че да, това е категория други. Ще започна първо с тази биоризова вода от Good Box за месец февруари, която много ми харесва и съм пила и преди и е купувана и доста харесвана от мен. Една вода за уста на Елдрил, ако така се чете. Доволна съм от нея. Лютичка, аз обичам люти води за усти, така че ще си взема отново. Кремът за ръце на Оверда, от който въобще не съм доволна. Тук, както виждате, съм го срязала. Изсушаваше ми ръцете повече, отколкото ги хидратираше. Ползвах го с един балсам за ръце и така имаше тройно по-хубаво действие, така че не би го купила отново.
Веро, не знам защо ви го показвам, просто е с кокос. Аз ви казах преди малко, че обожавам кокос, така че да, много ми харесва, смиваше ръцете хубаво, не ги изсушаваше, така че мама би го купила отново. Едно балсамче, което изхъбих, то беше на Прогрес и в момента имам такова DIY направено балсамче вътре. Изхъбихме 2 кутийки с клечки за уши, едните на Софтино. Другите не знам на каква марка са, изтри се, в смисъл махна се картончето. Най-голямото ми разочарование този месец е лъкочистителят на Браво. Баба го беше изхъбил до тук, той е някакъв бесец тон. И реших да го доизхъбя, опитах се един нокът, нали, да изтрия с него, нищо не стана. Може би по-вероятно беше да си махна ноката, отколкото лака, така че изхвърлям го не празен, в смисъл пълен. И не би го купила никога повече, буквално. Имуномикс на Абука. Много съм доволна от това сиропче. Сигурно ще си взема пълна